в ретро-фолк вълната, която ни залива. Защото по-добре тя, отколкото това. И така, жената изпяла "Искам го, стискам го" получава 6-то място в класацията на най-известните българки с естетични корекции. Как ще коментирате резултатите от пластичните намеси на Луна? Искам първо да кажа, че понеже доктор Енчев ме попита коя е Луна, и аз му обясних, че тя беше популярна преди повече от 10 години. Да, и той не можа да чуе всичките 600 операции, които изредихме, че не е певица на Пайнер, беше певица на Пайнер, беше в чужбина, има връзка с някакъв американец, турчин и така нататък. Там е една интересна история. Но какво мога да кажа? Луна за възрастта си изглежда много добре, защото тя е една жена над 40 годишна възраст, която отдавна е в този бранш. Доколкото съм слушала нейни интервюта и я познавам, тя всъщност много се грижи за външния си вид. За пластичните операции се знаят още преди време, но това не е било никога на преден план при нея, така че... Кое е било? Хвани го, резни го. Какво беше? Не, в интерес на истина, аз уточних, че аз не я защитавам, даже смисъл нямам някакво специално отношение към нея. Говоря като човек, който се интересува от медийните хора в България. Добре. Значи, тя беше в един период, в който поп-фолка беше турбо-фолк, чалга беше в този вид. Затова е песента и хвани го, стисни го, или както и да е, доктор Енчев. Хиляди касетки. Касетки. Сега има нов албум. Трябва да се следят нещата. Беше наскоро. Добре, има ли някакъв предел на операциите? Колко преди да се разпаднеш като Майкъл Джексън, да не казвам? Има такива лица в светове. Мисля, че няма предел, има маниачаване, но мисля, че всеки се уважаващ се пластичен хирург не би искал да има такива пациенти и би ги отклонил от желание. А ти, мис Катрин, мис Силикон, как реши да си направиш толкова големи гърди, кажи? В интерес на ти имаш ли гърди? Да, аз имах гърди и преди това, но че моите не са толкова голями, искам да ти кажа. Те са ти толкова малки. Колко викат това? Ай, ти биде да видиш. Аз имам обаче табелка. Дай ми табелката. Искам да кажа, мекички са, почти естествено стоят. Искам да кажа, че моите гърди са 350 кубика. Има предложение. Благодаря ти, много си мила. Просто аз съм много слаба. Имам много слаба фигура. И просто гърдите изпъкват. Не мога да кажа, че съм си сложила... Както доктор Енчев в неговото лого "Красотата е симетрия", аз смятам, че една жена, когато се прекали естествено с кубиците и вече стоят наистина грозно, тогава съм против абсолютно. Но когато са в хармония с тялото, нали, така и пропорции са добри, както смятам, че са моите. Симетрията е важна, знаем. Симетрията. Стои добре. Мисля, че нейният бюст е напълно симетричен и стои добре, разбира се. 350 кубика не са чак толкова много. На мен каква симетрия би ми отивала? Аз ви препоръчвам да не правите нищо, защото изглеждате много добре. Имаме си тук да сме те обсъждали. Ако случайно сте забравили, днес последно 10 класираме 10 най-популярни българки с естетични корекции. Време е да разберем коя дама е на 5-то място днес. Тя е една от най-известните носителки на титлата Мис Силикон. Става дума за Йоана Христова. Тя изгря редица клипове на устата, а сте я виждали в сблъсък "Лека му пръс". От страниците на известно еротично списание тя демонстрира своята 105 сантиметрова гръдна обиколка. Наскоро тя се омъжи тайно, а още по-наскоро и роди тайно. Сега Йоана е решена да се доказва не с гърди и устни, а с 5 езика, които знае, а ние й желаем успех. Мис Силикон, ще коментира ли друга Мис Силикон? Значи ние заедно с Йоана участвахме в един и същи конкурс и така водехме голям спор. Водеше журито, в последствие разбирам, коя от двете да грабне титлата първото място, Мис Силикон. Чакай, вие сте, когато ти си участвала? Да. И ти спечели? Аз съм второ място, тя е първо място. Ти не си ли първо място? Не съм. Впоследствие разбирам, че в листата на журито аз съм била на първо място и медиите му определиха като истинската Мис Силикон. Каква драма! Да. Силиконова драма. Силиконова драма. Силиконовата година. И искам да кажа, че специално, според мен, лично трябваше да се оценява отново симетрията, отново хармонията, цялостната визия, цялостното тяло, нали, заедно с гърдите, но
Впоследствие разбрах, че журито оценявало големината на бюст. Твоите колко е гръдната тук? 350 кубика. Не, цялата гръдна. 88. Охо, но 105, мила. Няма къде да се мери. Няма. Само да кажа, че моята гръдна обиколка е 106 и това трябва да се запомни. И абсолютно естествена. И още нещо, което трябва да се похваля, че аз също знам един от тези езици, което ми силикон. Не, това е много относително. То зависи от народността на човека. Човек превключва в следващия език. За това говоря. Да. Добре, благодаря ви. Време е да си вземем глътка въздух от голямата класация и да ви представим 10 известни българки, които едва ли скоро ще прибегнат до естетичната хирургия. Яна? Благодаря ти, Диляна. Започваме с Маги Малеева. Тенисистката води природосъобразен начин на живот и едва ли някога ще я видим с силикон в бюст. Втора е Кали. Звездата неведнъж е заявявала пренебрежението си към колежките й. Трета... Залагахме в пишните Пазви, форми. Да. 100 пъти каза, че съм плоска. Трета е Марта Вачкова, която няма какво да запълва, защото си има всичко. Четвърта е Сашка Васева. Тя не дава индикации, че ще промени външния си вид, макар че май има нужда. Пета е Сантра. Певицата изглежда далеч по-добре от грозния 50 Cent и спокойно може да си позволи да набляга на гласа си. Шеста е Нети. Защо е на нея операция? По-добре да запише част на Дони. Седма е фолк-певицата Теодора. Защо да си харчи парите за силикон, след като скоро ще издава нов албум? Осма е Таня Илиева. Манекенката изглежда феноменално и събра погледите на хората с голите си сцени в дзифт. Защо я да се апгрейдва? Факт, наистина е феноменално. На девето място слагаме Роси Кирилова. Нея времето е консервирало във всеки смисъл на думата. И на 10-то място поставяме тризначките Вяра, Надежда и Любов. Те не са афиширали планове да се подложат на пластични операции, но ако го направят, може и да минат с намаление. Толкова за сега. Продължаваме. Благодаря ти, Диляна. Връщаме се към класацията на най-известните българки с естетични корекции. Време е за четвъртото място днес. И то е за черната Златка, носеща още фамилията Димитрова. И тъй като доктор Енчев е имал честта да вае нейното тяло, директно ще го разпитам за това какво точно тя промени. Между другото, извинявай, че аз ще започна, но според мен Златка имаше едни разкошни, страхотни, симпатични гърди, преди да ги напомпа. Защо беше нужно? Имаше много красиви гърди, но които много добре биха стояли, например, на твоето тяло. На кое тяло? На Йоана. Да, но за тялото на Златка, която е с много широк гръден кош, тя е плъвкиня, спортистка, с много широки рамене. При нея определено имаше нужда от едни по-големи гърди. При нея имплантите... Много големи ги слушат. Не съм. Според мен, аз не съм максималист. Аз не съм максималист при поставянето на импланти. С кубиците, които работят най-често, са от 320 до 420. Рядко не ми се е случвало да слагам. Рядко ми се случва да слагам по-големи импланти, но в нейния случай, на този голям гръден кош, пропорционално не можеш да сложим по-малки импланти, тъй като нямаш да стоят естествено. Щяха да стоят като дед топ. Затова се наложи да сложим... А те сега стоят естествено? Перфектно стоят, наистина. Стоят естествено и не ми харесват. Добре, имало ли примерно някоя дама, която идва с красив оформен бюст и вие сте казал, не, аз няма да направя операция? Да, връщал съм пациентки и то с... Похвално. Известни, които не бяха раждали. Които не бяха раждали преди операцията, родиха, кърмиха и след това ги оперираха. Да, и аз така мисля да направя, но това е тайна. Добре. Последно 10 тъкмо загряхме. Какво ще се случи до края и коя е най-известната българка с естетични корекции, ще разберем след като видим как силиконото плътнява прозорците ни вкъщи. Последно 10 тази седмица класираме най-известните българки с естетични корекции. На 10-то място застана Елвира Георгиева. 9-та позиция е за Зара. 8-ма е Глория. На 7-мо място е Руслана Попова. 6-та позиция е за Луна. На 5-то място е Йоана Христова. 4-та е Златка Димитрова. Останете с нас до края, за да видите коя дама е на първото място.
Здравейте отново! Ние сме Яна и Диляна. Коя от коя пол за смяна? С усмивка на уста ще ви припомним и задачата, която ви поставихме в началото на последно 10. Виждате две дами, едната от които е повдигнала прекомерно дупето си. Другата пък си е напомпала сериозно устните. В този си вид двете участват в един от хитовите клипове на Абсурд. Ние ви питаме кои са те, а ако ги познавате, ще ви наградим с познанието как точно са постигнали тези промени в телата си, телесата си. Преди това обаче трябва да видим коя дама е на трето място в класацията на най-известните българки с естетични намеси. То е отредено за една от най-популярните манекенки у нас, наша колежка. За коя дама става дума, вижте в следващия материал. Уважаеми мъже, да станем на крака и да аплодираме бронзовия медал в класацията на най-известните българки с естетични корекции. За една от най-тунингованите манекенки у нас, жената с най-красивия изкуствен бюст, Теди Велинова. А сега нека отдадем почити на човека, създал това съвършенство, доктор Румен Бояджиев. Хирургът е имал дълбока мотивация и силно вдъхновение да извае Теди, тъй като по времето на операциите тя беше гадже на сина му. Както самата Велинова споделя, нямам никакво колебание относно компетентността му. Знам как работи, виждала съм много снимки, а и приятелките ми също са негови пациентки. Независимо от това подписах протокол за информирано съгласие, както всички останали. А ето какви корекции са отбелязани в нашия протокол. Освен традиционния силиконов бюст, имаме реконструкция на скулите и устните, брадичката и липосукция на дупе и брада. Независимо от това, че не само Господ, но и доктор Георгиев е моделирал Теди, ние смятаме, че тя е една от най-красивите манекенки у нас. Нищо, че по едно нещо продължава да прилича на новия омбудсман господин Пенчев. С чиста съвест даваме на Теди Велинова третото място в класацията на най-известните българки с естетични корекции. Теди е поредният пример за модел, който е прибягнал до естетична хирургия. Доколко обаче моделите в България трябва да... Всъщност те в България се позволява да го правят, но по света... Според мен няма трябва. Но по света, ако се замислиш, колко моделки имат изкуствени гърди или изкуствени устни или нещо такова? Колко са ти си? Изискванията за модели не са да имат големи гърди, за да може всеки модел, който ще бъде облечен на тях, да изглежда максимално приложим. Така че изискванията не са за голям бюст и за пищни форми. Топ моделите не се оперират. Те се оперират след като спрат своята кариера. Да, но очевидно Теди има изключително успешна кариера в България. Не знам как е изглеждала преди операциите и тъй като аз съм липсвал от страната, бил съм в чужбина. Да. Липсвал си и на страната. Не съм бил тук, когато е започнала своята кариера. Изглежда за мен много добре. Катрин, моля, заповядайте. Аз искам да кажа, тъй като преди броени дни се върнах от Милано и там имах удоволствие да живея с Мис Венецуела. Тя успя да ми разкаже. Тя има така няколко... Те са известни с това, че имат много пластични операции. Да, при тях е абсолютно задължително, ако искаш да бъдеш модел, да участваш в конкурс за красота и особено в конкурса Мис Венецуела. Общо взето, пластичният хирург е само един и абсолютно всички минават като на кълъп през него. Общо взето на конкурса, като ги погледнеш, са почти еднакви, но тя определено не криеше пластичните си операции и за тях това е гордост да по някакъв начин се промениш. Да, за Венецуела специално и аз знам, така и за Бразилия. Не искам да ви кажа, че изглеждаше страхотно и просто беше това, което видях, е много добър модел. Остана още малко до финала на последно 10. Малко, две позиции. И понеже всеки от вас си има и друга работа, ще ги изстреляме много бързо. Така да, печката чака, Цветанка Ризова също ни чака, ама не пред печката, в студиото си. Затова директно споделям, че на втора позиция е друг известен модел. Дамата е претърпяла няколко операции през живота си, но не всички с цел да изглежда по-добре. Вижте какво имам предвид.